почнаха да носят там основното. Някакви манджи, чипс от Магданос, железна салата, печени пилешки езичета с осо, диго мушкато, рубца на охлюв с индрише, всякакви тъпоти. И носят основното, една голяма жена, то ще си филмите като на малко аутсайдерче, нали? И украсено с някакви ядливи неща, ядлива трева, ядливи цветя, ядлива пръст, ядлива арматура, ядливо кристал, ядливо злато, нали? Нищо не става, нали? Търсиш където ровиш, тайче, нали? Защото секунда не примаря, ще изпуснеш къде основното. И накрая търсим, ваната и го намирам. Люспа от пиле. И не мога да викам, елатка бе, Руслая, какво е това? Това е люспа от пиле, деструктурирана люспа от пиле. Викам, структурирайте ми го обратно. Голето бутче. Големска десерта. Десерта цяла процесия, хора. 4 роби така, мъкнат един бял кон. Върху кона един принц. Алатито един алебабла. Отстрани малки детски хора пеят, алелуя, алелуя, алелуя. Отваря се една каляска, пуф, гърмят зари. Една огромна шоколадова топка. Те я поляха с нещо, тя изчезна. И вътре е люспа от шоколад. Викам, сметката! Оставихме там бакшиш, вика, какво е това? Викам, бакшиш! Деструктуриран бакшиш!